Преди 2 дни с мен се свърза фермер от Хасково. Сега вече разполагам с документите, изпрати ми ги, на който са избили 1000 патици заради птичи грип. Загубата му е 250 000 лева и вече има заповед, с която му отказват обезщетение. А те имат право да откажат? Да. И сега ще ви кажа как и моля всички колеги юристи да ме слушат и да внимават на какво да се позовават и всички хора да не приемат такива заповеди. В заповедите, в точка 6, ако не се лъжа, те записват следното нещо, че след умъртвяването, аз го знам вече наизуст, така че не е нужно да ви го показвам, след умъртвяването собствениците на животните ще бъдат обезщетени съгласно член 147, член 148 от Закона за ветеринарно-медицинската дейност. Тоест, тази заповед не определя реално колко обезщетение ще получи всеки стопанин от това, че ще му бъде умъртвени животните от стопанството, а ви препраща към един закон. В резултат на това те отказват изплащане и в съда се почва. Административен съд Хасково е отхвърлил искането на стопанина за отмяна на тази заповед с аргументи, че той не бил изпълнил изискванията по екология, имало дупка случайно там в оградата на предприятието му, там той сам е допуснал заразяването с този вирус. Въобще решението е смешно, сега се надявам да успеем. Тоест хвърлят вината върху него. Да. Точно така. Ето ви държавната машина как се играе с съдбите на хората, краде си от бюджета. Когато собственика на животния е виновен, тогава те не му плащат обезщетение. А той винаги ще бъде виновен, за да не плащат обезщетение. Да, те са измислили този кръг. Те са измислили тази въртележка, как да могат да се оправдават, съда да си затваря очите. Това е поредната чудовищна история. Кажете обаче, тези пари, в крайна сметка, когато се връщат в Министерство на земеделието, какво се случва с тях? Смисъл, някой взима ли ги? Връщат ли се в бюджета? Още не мога да кажа, защото за 2018 година е имало 10 милиона, усвоени по този начин, разпределени на 2 фирми, които са се занимавали с мъртвите трупове. Поръчката е на 2 фирми, доколкото успях да събера информация, тези 2 фирми ще кандидатстват и за изпълнение на поръчките за този период новия. Не мога да твърдя със сигурност, аз събирам информация по интернет, каквото намеря. Помагат ми хора също с събиране на информация, но това, до което сме успяли да стигнем, е, че няма сведения да се връщани такива пари. И тук не става въпрос за изграждане на заводи за екарисаж. Става въпрос за едни фургони, в които уж се горят овцете, а реално видяхте гроба, който беше изкопан във Велиград. Това се случи и сега в селото с този човек. Те ги заравят и с това приключва дейността на тези фирми. Те не се обработват по европейските стандарти, по този регламент, по който Европа отпуска пари за тази дейност. Значи на всичкото отгоре и екарисаж няма, а те ги заравят и фиктивно казват, че са ги унищожили и те са свършили тази дейност, тези фирми. По сведенията, които успях да намеря, до този извод стигам, ако съм права. В фургони може ли да се извършва такова нещо? Не знам. Това трябва да се зададете въпрос на специалисти, защото на мен ми се наложи сега да ставам специалист по много въпроси. С оглед на това, че няма кой да помогне за едно разследване. В фургони не може да се горят. По принцип не може, затова според мен копаят гробове. Да. И тук ще се приеме. Това е много голяма афера, се получава. Да. А тези 2 фирми, сега може би не знам дали да ги споменаваме, защото още те кандидатстват. Значи, това е достъпна информация в сайта на Министерство на земеделието и на ББХ. Когато хората си отворят за обществените поръчки сайта, ще си ги намерят. Там